Здравейте, приятели! Да ви покажем, докараха ни едно Ауди с чупено турбо. Чупи го за втори път. Значи, слагат чисто ново, чупи го, втори път, чупи го. Искам да покажа само нещо. Значи, едно от нещата, които се получава, като не се изчисти турбо пътища, това са от старата турбина части. Вижте, ето ги. Ето ги, метални части, които като не се изчистят турбопътищата и попаднат отново в турбото, и всичко отива по дяволите пак. Затова винаги при смяна на турбина всичките турбопътища се свалят, изчиства се всичко идеално, плюс интерколера, задължително, защото и в него има 100% още детайли и материали от турбина. Ако не може да се изчисти, тогава се подменя, в зависимост какво му е състоянието. Но това е едно от задължителните неща, които се прави при смяна на турбина, за да не берете ядове, както в момента човека, който ни докара колата. С чисто нова турбина, 2000 км изкара и ето го ефекта. Затова всичко се изчиства идеално и слагате тогава новото турбо. Това е